вечер, България! Започва последният печели. Семейното шоу на БНТ е едно, което привлича всички пред екрана. Гарантирам ви, че днес въпросите ще бъдат истинско предизвикателство за вашият интелект и памет. Ще се изпитание и за пъргавият ум на нашите четирима претенденти. По традиция стартираме с въпроса към вас, скъпи зрители. По времето на кой български владетел Велики Преслав става столица на българската държава? Хайде да играем последният печели! С аплодисменти посрещаме нашият двукратен шампион Георги Караманев! Здравей, Жоро, радвам се те видя отново студиото на последния печели. Как си? Добър вечер, напълно е взаимно. Прекрасно, благодаря. Готов за нови подвизи? Нека да видим. Я да видим кои ще бъдат обаче днешните претенденти за победата. Срещу теб се изправя Ангел Чапкънски! Здравей, Ангел, добре дошъл в студиото на последния печели. Добър ден. Аплодисменти и за следващия претендент в днешното предаване. Неговото име е... Милена Станчева! Ето, че си имате и цвете в екипа. Здравей, Милена, добре дошла в нашото студио. Аплодисменти и за последният претендент в днешния епизод. Неговото име е... Християн Янев! Здравей, Християн, добре дошъл в студиото на последния печели. Като кавалери започваме с дамата. Милена, каква е твоята история? Ами на 38 години съм омъжена с две деца, работя като юрисконсулт, но в момента съм в майчинство. Кой те провокира да се запишеш за играта? Свекърва. Да я нацелуваш, като се прибереш. Задължително. Желавам ти успешна и забавна игра, Милена, и да се срещнем в трети кръг. Ангел, каква е твоята история? На 58 години от София, работеш пенсионер, женен, две прекрасни деца, три прекрасни внучки. И на теб пожелавам успешни и забавни грангери да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Християн, какво ще ни разкажеш за теб? На 45 години съм от София, работя като охрана. Някакви интереси, предпочитани сфери? А, нямам претенции много. Квото дойде? Абсолютно. Ба, точно така. Олимпийския принцип. Да, няма да се оплаква. На игра като на игра. Абсолютно. Пожелавам ти забавна, успешна игра, Християн, и да се срещнем в трети кръг. Георги е нашия действащ шампион. Жоро, по-добре направи ти една малка визитка за днешните участници. Аз съм пенсиониран журналист. И... Как ви звучи това? И програмист. И съм създател на сайта, където разказвам за технологиите и защо игри като последният печели са важни за нас като вид. Защото ни карат да помним. Благодаря ти. Във време, когато търсачките ни казват всичко, а да помним, все още е много важно. Точно така. Винаги съм се притеснявал дали търсачките няма да ни направят по-мързеливи, по-лениви. То се случва. Какво ще стане, ако за 24 часа спре интернета на тая планета? Който е побеждавал тук, ще има по-големи шансове за оцеляване. Благодаря ти. Пожелавам ти днешната игра също да бъде печеливша за теб и да се срещнем в трети кръг. По нашите правила, скъпи мои, играта ще отвори този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададахме на нашите зрители. А днешният въпрос звучи така. По времето на кой български владетел Велики Преслав става столица на българската държава? Жор. Цар Симеон. Цар Симеон. Верен отговор и Жоро получава правото да стартира днешния епизод. Нека посрещнем сферите на познание в първи кръг. Планина, господин, царство и семейства. И така, Жоро, как стартираме днешния епизод? Господин, ми се струва много интересна тема и аз имам някакъв маниер. Започваме с 40. 40 точки в сфера господин. Кой е авторът на произведението Господин Ибрахим и цветята на Корана? Жоро. Ерик Емануел Шмидт. Директно 40 точки в Шампионската банка. Знаеш ли кога Ерик Емануел Шмидт е идвал в България? Не знаех, че идва. По повод 70 годишнината на Мариус Донкин. Той пристигна в България и се качи на сцената на Народния театър, за да изиграят заедно част от моноспектакъла Господин Ибрахим и цветята на Корана. Верен отговор, 40 точки, банката на Жоро и правото, разбира се, да продължиш напред. Следващ избор. Нека се покатерим на планината за 40. Забелязвате ли как Жоро директно стрелява в скъпите въпроси? Ето го и въпроса за 40 точки в сфера планина. Коя е най-високата планина на Марс?
и най-големият известен вулкан в Слънчевата система? Жоро? Планината Олимп. Планината Олимп. Ми още 4 точки в твоята банка. Жоро, продължаваме нататък. Следващата серия за колко точки? Царство за 40. Ето го е въпросът за 40 точки в царство. Коя е една от най-дълго управлявалите династии в Египет, която е останала до превземането от Рим? Милена. Птоломеите. Добре дошла в играта, Милена. Династията на Птоломеите, верен отговор, 40 точки в твоята банка. Ето го е въпросът до край. Коя е една от най-дълго управлявалите династии в Египет, останала на власт чак до превземането от Рим 30-та година преди новата ера? Птоломей I. Той става владетел на Египет през 323-та преди Христа. И това се случва до 285-та преди Христа. И той е основателят на тази династия, която също така е известна и като царството на Птоломеите. Милена, следващата серия за колко точки? Семейство за 40. Браво! Поддържаш тактиката на Георги. Явно е печеливш. Явно е печеливш. Ето ги въпроса 40 точки в сфера семейство. С кой термин, наложен от римското право, се назовава постоянно съжителство между мъж и жена? Георги? Брак. Еми, трябваше да чуеш въпроса до край. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Ето го въпроса до край. С кой термин от римското право се назовава постоянно съжителство между мъж и жена, което не е официално узаконено с брак? Ангел и Християн. Имате шанс. Християн. Едикт. Едикт. Това е съвсем друго нещо. Ангеле. Не мога да отговоря. Добре, няма да рискуваш, разбирам. Този термин от римското право е... Конкубинат. Конкубинат. Знаеш ли го, Жор? Естествено. Продължаваме нататък. Отново всичко е в ръцете на Милена. 40-ките ги изчистихме. А сега на къде? Семейство 5 точки. Отзад напред. Да. Добре. 5 точки в сфера семейства. Как детето нарича майката на един от родителите си? Милена, слушам. Баба. Баба? Да. Верен отговор. 5 точки. Зелената банка. Миленка, отново всичко в твоя ръце. Семейство 10. Е така, обичам дама да води трима кавалери. Семейство 10. Ето го и въпроса. От кое растително семейство са соята, фъстъка, християни? Бобови. Бобови? Добре дошъл в играта, християни. 10 точки в твоята банка. Ето го въпроса до край. От кое семейство са соята, фъстъка и граха? Верен отговор. Семейство бобови. Продължаваме нататък. Християни, всичко е в твоя ръце. Да пробваме с планина за 10. Планина за 10, добре. В коя административно-териториална област се намират Тодорините кукли? Ангеле. Тодорини кукли в Благоевград. Оу! Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Георги. Монтана. Това е верният отговор. Тодорини кукли са група от 4 скалисти върха в планина Козница, която е част от западната Стара планина. Георги, отново всичко в твоя ръце. Ами, тръгнали сме по десетките. Нека е господин за 10 точки. Нека да е господин за 10 точки. Ето го и него. Ангеле, време да се запишеш. Какво е името на вълшебника от едноименния детски телевизионен сериал, който е известен със своето магическо бомбе, черния чадър и черен костюм с бяло цвете на ревера? Ангеле. Господин Тао. Добре дошъл в играта. Моите поздравления. Най-накрая 10 точки и в синята банка. Господин Тао е детски сериал с 33 епизода. И той е създаден в Чехословакия. Стартира 1967 година, като проекта завършва с игрален филм през 1988 година. В главната роля е един от най-известните мимове. Някой знае ли как се казва той? Казва се Ото Шиманек. Ангеле, вече ти избираш сфера. Нека да бъде другата десетка. Царство. За 10. Да видим и другата десетка в царство.
Ето го и въпрос. По време на кое българско царство се състои битката, след която са ослепени самуиловите войници? Жоро. Първото. Верен отговор, 10 точки в жълтата банка. Верен отговор, първото българско царство. Още нещо би ли ни разказал за този случай? Един от най-печалните мигове в българската история, увековечен в трилогията, например, Самуил на Димитър Талев, след който на практика е ясно, че България ще изчезне като държава за доста дълго и който води до смъртта на цар Самуил, който според легендата вижда своите ослепени войници и умира, не можейки да понесе тежката гледка. Битката при Беласица е известна като битката при село Ключ. На 29 юли 1014 година армията на византийския император Василий II обкръжава и пленява голяма част от войската на цар Самуил. България окончателно е покорена 4 години по-късно. И така се слага края на първото българско царство. Жоро, всичко е в твоя ръце. Двайски или петички? Двайските, да ги започнем с семейства. Семейства 20. Добър избор. Ето го и въпрос. Кой актьор изпълнява главната роля в американския криминален сериал Семейство Сопрано? Американски крими сериал. Ще трябва да прибера 20 точки, за което ви благодаря. А името на този актьор е Джеймс Гандолфини. За тази роля, между другото, той е удостоен с 3 награди Еми. Награда на Американския филмов институт и Златен глобус. Продължаваме нататък. Следващи избор, Жоро, отново всичко е в твоя ръце. Царство за 20 точки. Царство. Следващата 20. Ето го и него. Коя е реката на забравата в Ангеле? Лета. Лета. 20 точки за Ангел, моля, в синята банка. Ето го е просто до край. Коя е реката на забравата в царството на мъртвите според древногръцката митология? Верен отговор – Лета. Ангеле, следваща сфера за колко точки? Господин за 20. Господин за 20 точки. Ето го и въпроса. Какъв е псевдонимът на български илюзионист от близкото минало? Християне. Мистер Сенко. Как па го оцели? Без да е чул въпроса директно от 20 точки в твоята банка! Защото въпросът ще се прозвучи така. Как е псевдонима на български илюзионист от близкото минало, роден с името Евстати Карайончев? Верен отговор, мистър Сенко. Той е роден във Враца в началото на 20 век и става един от най-големите български илюзионисти. Именно той пръв изпълнява номера с махането на главата. Християне, всичко е в твоя ръце. Ами... Последна двайска. Да пробваме с господин за 5. Господин за 5, ето го и него. На кой празник се пее песента? Стани, стани, нине, Милена. На Коледа. 5 точки в зелената банка. Верен отговор. Ето го въпроса до края. На кой празник се пее песента? Стани, стани, нине, нине, господине. Така, Миленка, останаха 2 сфери с 3 въпроса. Царство за 5. Затваряме тая сфера. Ето го и въпроса за 5 точки. Как се нарича украшение за глава с формата на затворен кръг? Християне. 5 точки в червената банка. Ето го въпроса до края. Как се нарича украшение за глава с формата на затворен кръг, явяващо се символ на царската власт? Християне, останаха 2 въпроса в сфера планина. Да махнем тази 20-ка. 20-ката ли искаш? Добре, ето я. 20 точки в сфера планина. Кой актьор си партнира с Никол Кидман и Рене Зелуегър, изигравайки главната роля във филма Студена планина? Никол Кидман, Рене Зелуегър. Кой ли е този актьор? Георги. Хит Леджер. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Ени 20 точки. Кой ги иска? Никол Кидман. Християне. Ричард Гир. Втора грешка. Трети, четвърти шанс. Милена и Ангел. Прибирам и тези 20 точки, а името на този актьор е... Джет Лоу.
Филмът е номиниран 7 пъти за Оскар. А Рене Зелвегър печели Златен глобус и Оскар за поддържаща женска роля. Да видим какво се случва в края на първи кръг днешния епизод. Нашия действащ шампион Георги е начал с 100 точки в неговата банка. След него е Милена на второ място с 50 точки. На трето място е Християн 35 точки. На четвърто е Ангел с 30 точки. Но едни 5 точки още са в играта. И сега Ангел, ако ги вземе тия 5 точки, с Християн ще трябва да играете дуспи, за да видим кой от вас продължава във втори кръг. Но къде ще отидат тия 5 точки, естествено ще разберем веднага след рекламите, така че останете с нас, връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите, едни 5 точки в сфера планина останаха. Дали Ангел ще си ги прибере сега, за да гледаме едни дуспи с Християн, ще разберем сега. Ето го и последния въпрос в днешния първи кръг. Сфера планина, 5 точки. Коя автомагистрала у нас носи древното име на планина? Християне? Хемус. И Християн си спечели място в втори кръг. Верен отговор. Ето го въпроса до край. Коя автомагистрала у нас носи древното име на планина? Хемус, верен отговор. Ангеле, Ангеле, мили мой, какво се случи, приятелю? Къде си изгуби? Опонентите са изключително знаещи хора. И бързи на бутона, бързи на бутона, да, определено. Какво отнасяш къщи, Ангеле, от днешната игра? Изключително позитивни емоции и обогатен с още доста знания. Аз ти благодаря, че беше при нас. На внучките специални целувки, поздрави да пратиш. Назад. И нека всички, които обичаш и те обичат, да са около те. Благодаря. Спращаме те с аплодисменти. Благодаря. Благодаря. Инициативата беше най-вече на съпругата ми. Предаването за мен е изключително динамично и е, може би, най-интересното предаване от този тип, който върви в ефир. Без съмнение би го препоръчал, защото човек може само да спечели от такова нещо в отношение на знания и опознаване на собствения си, собственото си ниво. Милена, Георги и Християн, добре дошли в втори кръг последния печели. По нашите правила знаете, че играта ще стартира играча с най-висок резултат, съответно всичко в ръцете на Георги. И всички въпроси във втори кръг се задават на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от Златния фонд на Българската национална телевизия. И така, скъпи мои, преди Жоро да направи своят избор, тъй като правото е негово, ето ги и нашите сфери на познание във втори кръг. Театър, рок-н-рол, градове и кино. И така, Жоро, как стартираме втори кръг? Въпросът ще е за 80 точки, а сферата ще е градове. Градове за 80. Моля, видео. Онези местности, които имат високи, недостъпни скали, гъсти гори и стръмни дерета. Просторната котловина разкрива невероятна и красива панорамна гледка. През цялата котловина минава река Видима. Резерватът Северен Джендем, връх Триглав, връх Ботев и уникалния по своята форма и красота връх Марагидик обграждат. Така, Християне, слушам това отговор. Ако не греша, това трябва да е Казанлък. Трябва да, ама не. Втори, трети шанс. Ето и въпроса. За кой град се говори във видеото, Георги? Севлиево. Севлиево. Втори грешен отговор. Или на всичко е втори ръце? Трявна. Трявна е трети грешен отговор. Имаше там едни надписчета отгоре. Връх Ботев, връх Марагидик. Ако сте ги забелязали. Щяхте да разберете, че става дума за град Априлци. 80 точки в моята банка. Името Априлци е дадено в чест на героичното участие в, на района в Априлското въстание. Разположен е в подножието на връх Ботев, а в града се провежда празникът на сланината и греената ракия от 2010 година насам. И това е съботата преди местни заговести. Жоро, следващ избор. 80 точки кино. Следващата 80-ка, да я видим и нея. Моля, видео. Край да краищата, нека генералът те осинови. Аз ще дам съгласие. Така реших. Ти с мен ли искаш да правиш спекула?
Не ме прекъсвай. Аз и без друго не мога да говоря. Но имай предвид, че генерала ме предупреди да не ти казвам нищо. Вие не можете зад гърба ми да се договаряте. Не знам какъв човек е генерал, но той сигурно ти мисли доброто. Какво е заглавието на филма «Отказ», от който видяхте? Християн. Цар и генерал. Чу нещо за генерала, що да не е цар и генерал? Грешен отговор. Втори и трети шанс. Милена и Георги. Е, сега ще ви кажа. Тези точки идват при мен, а името на този филм е «Сладко и горчиво». Филмът разказва за конфликт между син и баща, който се побира в джоба на един стар сватбен костюм. За какво може да бъде този конфликт, освен за пари? Продължаваме нататък. Жоро, отново ти избираш. Театър. 80 точки. Очудващо. 80 точки, моля, видео сфера театър. Готов ли си на компромис? Макар на временен компромис. С изкуството не. Търговецът на картини ти е казал истината. Ако можеш да рисуваш картини, които можеш да продаваш, приятелю, опитай се да нарисуваш такива картини. Каква е фамилията на актьорът с малко име Юрий, който говореше за компромиси в отказа? Жоро. Ангелов. Ангелов? Не е Ангелов. Втори и трети шанс. Милена и Християн. Християн. Николов. Не е Николов. Милена има много фамилии. Ако ще налучквате, ще е трудно. Давай. Стоянов. Стоянов. Слушайте добре, защото съм сигурен, че помните тази фамилия. Защото това е един от нашите много добри театрални и киноактьори. Юрий Яковлев. Филма е «Виждали ли сте някога река» от 1972 година. Юрий Яковлев е поканен от професора си Боян Дановски при създаването на нов драматичен театър «Сълза и смях». И това се случва през 1967 година. Той играе там до самото си пенсиониране през 1992 година. Продължаваме нататък. Отново всичко е в ръцете на Жор. И до сега не беше лесно, но сега ще стане още по-трудно поне за мен с рок-н-рола за 80. Добре. Слушай ви се рок-н-рол. Имате го видео за 80, моля. Така, Жоро, слушам те. Познах Вили Кавалджиев, но съм до там. Добре, все пак е нещо. Тоже съм допитан. Продължаваме с втори и трети шанс. Ето кой е въпрос. Коя група създава песента «With a little help from my friends» с помощта на приятелите? Взимам те 80 точки. А това парче е едно от емблематичните парчета на група Beatles. Тази песен е написана 1967 година от Джон Ленън и Пол Маккарт. И в тази песен дори пее и барабаниста на групата Ринго Стар. Тя има много кавари, но един от най-известните е този на Джо Кокър. Жоро, следващата сфера из... За колко не 80 точки? Добрата новина е, че свършиха. Нека да е градове за 50. Хайде да видим и градове за 50. Моля видео. За първи път името на околистския център генерал Тошево е споменато през 1573 година в списъците на джелепкишаните, така наречените овцевъди. С името Семис Касъм. Семис е прилагателно име, което означава тлъст, огоен, изхранен. Късъм означава шепа, т.е. село с малко население. През 40-те години градът е преименуван на генерал Тошево. Ето го е въпрос за 50 точки.
в коя административна област? Георги. Добрич. 50 точки в жълтата банка. Въпросът до края звучи така. В коя административна област се намира град генерал Тошево? Така, Жоро, следващи избори за колко точки? Нека и театър за 50 точки. Нека да видим и театъра за 50 точки. Моля, видео. Не мога вече. Аз съм бил избран за да го спра. Смърт има, че ни чака. И не само мен и глухата ми слава, а всички нас, що с музика боравим. Слушам те, Жоро. Просто Караметев е, но, например, играе Моцарт. Например. Например, не мога да ти дам 50 точки. Втори, трети шанс. Милена и Християна, ето го и въпрос. Как продължава името на пиесата «Отказ, от която видяхте»? Моцарт и... Искам да чувам звън на банки, Християне. Музиката. Моцарт и музиката. Всичко е в ръцете на Милена. Грешен отговор. Слушам те, Милена. Тестувам. Как? Съжалявам, не знам. Сигурен съм, че го знаеш. Да се хванем ли на вас? Моцарт и неговите синове. Аз ще взема тези 50 точки и като ти кажа верния отговор, ще съжалиш. Защото верния отговор, мила моя, е Моцарт и Салиери. Верен отговор, Салиери. В отказ се видяхме Апостол Караметев от 1967 година, именно в постановка на режисера Леон Даниел в ролята на Салиери. Жоро, отново всичко е в твоя ръце. Кино 50. Кино 50. Добре, ето го и това видео. Чуваш ме! Ей! И аз те мислих за акъл! Кво ти стана, бе, човек? Мале, не бой се! Я за това добро, бе! Награда, че ти ядат! Кой бега се от награда, бе, човек? Вземи я, бе! Ей, Киро! Вземи я цялата, бе! Свещи да си купиш! Много свещи! Да ти стигнат до девето коляно! Жоро, слушам те. Лучо Камарашев е актьора, но дали е хайка за вълти филма, далеч не съм убеден. По усмивката познавам, че не съм прав. Аз съм убеден, че филма не е хайка за вълци. Но съм убеден, че получаваш 50 точки, защото въпросът звучи така. Кой актьор видяхте в ролята на Бай Младен? Верен отговор – Вълчо Камарашев. Филмът е «Бой последен» от 1977 година. А Вълчо Камарашев за своята 60 годишна кариера има повече от 100 роли в театъра и в киното. През месец април 2020 година той ни напусна завинаги на 82 години. Жоро, следваща сфера и за колко точки? Рок-н-рол. 50. Продължаваме с рок-н-рола. Ето го и видеото за 50. Когато падне мрак на слънчевия град, всичко завъртява се в чуден так. Ни любините, мама с тебе, срещаме се пак. Обичам те, аха, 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 е, е. Когато идва ден, със слънце по-златен, и зората буди всеки го засмян. Пак чакам аз да дойде вечерта, да видя теб. Изпълнение на кой певец видяхте? Християна. Кирил Маричков. Грешен отговор. Втори, трети шанс. Жоро и Милена. Взимли ги и те 50 точки. Благодаря ви. Верният отговор е Борис Годжунов. Още в началото на кариерата си той започва да изпълнява рок-н-рол. Бил е солист на Сребърните гривни, на много оркестри, както и на Биг Бенда на Българското национално радио. Голям, голям, голям. Продължаваме нататък. Жоро, всичко е в твоя ръце. Рок-н-дрола да го приключваме. Да приключим? Не, няма да приключим рок-н-дрола. Само сферата. Ето го и видеото за 30. Времето баща ми не успя да ме поднами да стана адвокат. Не ми се учиха закони, животът ме подгони по белия свят. Лудният си съм аз, скитика без компас. Yeah.
Георги, слушам това отговор. Георги Минчев, като и Петър Гюзелев се виждаше на китарата, за всеки случай да го кажа. За всеки случай още нещо да ми кажеш? До тук съм. С рок-н-рола. Изпусна ги тия 30 точки. Втори и трети шанс, Милена и Кристиан. Ето го е въпрос. Изпълнение на коя група видяхте? Кристиан. Тарин Цуни. Питаш ли ме? 30 точки в червената банка. Верен отговор. Блаженни години, когато рок-н-рола беше млад. Идеята, между другото, за сформирането на старите муцуни е точно на Георги Минчев. Тази формация е определена като екип от играчи от тъй наречените супергрупи. Кристиан, ти избираш. Останаха три иски в три сфери. Театъра да приключим. Да приключим сферата театър. Моля, видео. Кога за последен път видяхте Медаров? В четвъртък. Кога беше убит Медаров? И сега задам въпроси. Колко часа в четвъртък? Не мога да се спомня точно. Трябвало да е било между 8 и 9. Спомнете се точно. Трябва да е било към 9. Да, към 9 беше, защото когато той позвани, предаваха по радиото новините, а те започват в 8:30. Да. Така, Георги, отново ти си на ход. Георги Калоянчев и Стефан Данаилов. Ех, кой е театър, няма как да научкам. Я да видя дали заслужаваш тия 30 точки. Георги Калоянчев и Стефан Данаилов. Ето го е въпрос. Кой актьор си партнира с Стефан Данаилов в откъса, който видяхте? Така че верен отговор, Георги Калоянчев, и тия 30 точки влизат в твоята банка. Видяхме драматизация от 1964 година по сценарий на Богомил Райнов и режисура Методи Андонов. Един човек се завръща от миналото. Жоро, останаха две сфери за затваряне. Градове или кино? Нека затворим градове. Затваряме и тая сфера. Моля, видео за 30 точки сфера градове. А, Георги, какъв е твой отговор? Рус. Русе. Още 30 точки в жълтата банка. Да, въпросът ще да прозвучи така. Кой е градът от видеото? Русе. Най-големия български град по поречието на река Дунав. Днес той заема пето място по големина в България и често е наричан Малката Виена заради многото паметници на културата. И разбира се, ослепителната архитектура. Да видим какво се случва в края на втори кръг. Нашият шампион Георги е начало с 260 точки. Следван от Християн на второ място с 70 точки. Милена е с 50 на трето място. 30 точки, Миленка, още са в играта. Ако вземеш тия 30 точки, мястото ти е осигурено в трети кръг. Къде ще отидат тия 30 точки? Естествено ще разберем само след секунди, така че изгледайте рекламите по БНТ и останете с нас. Преди рекламите, дами и господа, останаха ни 30 точки в сфера кино. Да видим сега дали Милена или Християн ще прескочат в трети кръг. Ето го последния въпрос за днешния втори кръг. Моля, видео. Кристиан, слушам те. Козият рок. 30 точки в червената банка и Кристиан е следващия финалист. Браво, ето го и въпроса. Какво е заглавието на филма, който гледа? Верен отговор. Легендарният Козият рок. Козият рок има специална награда от журито на Международният филмов фестивал в Карлови Вари.
Това се случва през 1972 година. А година по-късно режисьора Методи Андонов получава наградата от Международния фестивал в Чикаго. Голямата награда и наградата на публиката от фестивала в Варна през 1972. А през същата година Катя Паскалева взима наградата за женска роля от Панама. Ето това е Козия рок. Един от най-номинираните български филми. Да видим какво се случва в края на втори кръг днешния епизод. Жоро, нашия действия шампион е начало. 260 точки и следващия финалист се казва Християн с 100 точки в неговата банка. 50 само банката на Милена за два кръга. Каква оценка си даваш на играта, Миленка? Ако можех отрицателно, ще да си дам отрицателно. Ма, моля те, глупости! Да стигнеш до края на първи, на втори кръг, направо си е победа! Аз те поздравявам наистина. Какво отнасяш вкъщи от днешната игра? Ами вкъщи отнасям приятната емоция, запознанство с много интересни хора. Визирам и участниците, на които и на двамата им желая успех. Ето така правят професионалните състезатели. Миленка, благодаря ти, че беше при нас. Ти вече си част от нашето семейство. Изпращаме те с много, много, много аплодисменти. Радвай се на живота, защото той е прекрасен. Аплодисменти за Милена! Благодаря ти. Един участник трябва да притежава следната съвкупност от качества, за да стане победител. И тя е възможно най-малко притеснение и възможно най-много знания. Християн и Георги. Добре дошли в трети крак. Правото да стартира получава Християн, защото е с по-нисък резултат. И той ще избира сфери както за себе си, така и за своя опонент. Така че сега е момента, Християне, добре да премислиш нещата, да сложиш всичко на кантара, защото трети кръг разиграваме 600 точки. Абсолютно всичко е възможно. Посрещнете сферите на познание в трети кръг. Знаци. Владетели. Близък, среден и далечен изток. Музика. Думи започващи с фа и растения. Какъв е твоят избор, Християне, сфера за теб и защо? За мен думи започващи с фа. Надяваш се тук да има някакви лесни въпросчета? Не, просто се надявам, че като знам първите две букви, по-лесно се сета за думата. Добре. Какво даваш на Георги? Мисля малко да посвири музика. Малко да посвири музика. Добре, надяваш се тази сфера да не му е много лесна или просто ти не би избрал тази сфера? По-скоро ми направи впечатление, че той така се притеснява леко от музиката. Добре, да видим дали си направил верния избор. Първо обаче да видим колко верни отговори ще ми дадеш в сфера думи, започващи с фа. Твоята първа минутка, сега сме аз, ти и минутката, машината не играе. Тя започва сега. Лека комедия с пресирено комични елементи. Фарс. Правилен отговор. Съпругата на първият шиитски имам и дъщеря на Мохамед. Правилен отговор, Фатима. Да, действително събитие, доказателство. Факт. Правилен отговор. Мъжки глас в превод от италиански фалшив сопран. Пас. Меден духов музикален инструмент. Фагот. Грешка. Фанфар. Надуто превзето държание и кройка на дреха. Пас. Остаряла дума за порцелан. Фаянс. Грешка. Фарфор. Привидение. Призрак. Фантом. Правилен отговор. Копия, репродукция, точно възпроизвеждане чрез снимка, ръкопис или документ. Фалшификат. Грешка. Факсимиле. Орган, чието име от гръцки означава гърло. Фаринг. Правилен отговор. Фарингс. Останаха два пасовани въпроса, които отиват при Георги. Готов ли си? Да. Yep. Мъжки глас в превод от италиански фалшив сопран. Фалцет. Правилен отговор. Надуто превзето държание и кройка на дреха. Фасон. Правилен отговор. 20 точки обратно в банката на Георги. Готов ли си, Георги, да се потопим в океана на музиката? Майстор музика. Твоята първа минутка започва сега. Кой композира операта Евгений Онегин? Чайковски. Правилен отговор. Песента «Невидимо дете» е на коя група? Аз. От колко изпълнители се състои квинтета? Пет. Правилен отговор. Фамилията на кой композитор в превод от немски означава поток? Аз.
Литературен текст на музикално-сценично произведение се нарича? Либрето. Правилен отговор. Вълкът и седемте козлета изпълняват Мими Иванова и... Разтегор Попов. Правилен отговор. Маршал Матърс 3 е известен с псевдонима си. Аз. Легендарен певец, музикант, поет и пророк от древногръцката митология, съпруг на Евредика. Офей. Правилен отговор. Музикалният жанр във филма Треска в събота вечер. Пас. Кой е соло-китариста на Guns N' Roses? Пас. Песента Невидимо дете е на коя група? Пас. Фамилията на кой композитор в превод от Пас. Немски? Пах. Още 10 точки в твоята банка преди изтече твоята минута. Правилен отговор. Четири посилни въпроса отиват при Християн. Готов ли си? Я да видим ти как си с музиката. Маршал Матърс 3 е известен с кой псевдоним? Еминем. Да! 10 точки в твоята банка. Музикалният жанр в филма Треска в събота musical. Вечер е... Мюзикъл? Не е мюзикъл. Диско е. Ау. Кой е соло-китариста на Guns N' Roses? Соло-китарист. Казва се Slash. И последния последен въпрос. Песента Невидимо дете е на коя група? Нямам идея. На група Пиф. Отново всичко е в твоя ръце, Християн. Следващ избор. Растения за Жоро. Растения за Жоро. Да. Добре, а за теб? Знаци. Знаци за теб. Хайде да се потопим тогава в сферата с знаците. Християне, твоята втора минутка започва сега. Коя наука изучава знаците? Пас. От коя група са пътните знаци за предимство? Пас. Как се нарича знакът за изваждане? Минус. Правилен отговор. Коя дума от гръцки означава свещена резба? Пас. Зодиакалният знак, разположен между Телец и Рак е? Близнаци. Правилен отговор. Кое животно символизира знакът Ихтис? Гущер. Грешка. Риба. Изображение за защита на банкноти, видимо срещу източник на светлина. Пас. Кой е автора на романа «Знакът на четиримата»? Пас. Актрисата изиграла ролята на Мона Грей в «Невидимия знак». Пас. Ако завъртим вертикално знакът за безкрайност, ще видим изписано 8. Числото. Правилен отговор. Коя наука изучава знаците? Твоята минутка приключи. Готов ли си за 6 пасувани въпроса, Георги? Сега ще видим. Хайде да видим. Коя наука изучава знаците? Вексикология. Грешка, казва се семиотика. От коя група са пътните знаци за предимство? Пас. От група Б. Коя дума от гръцки означава свещена резба? Пас. Казва се иероглиф. Изображение за защита на банкнотите, видимо срещу източник на светлина. Воден знак. 10 точки обратно в твоята банка. Кой е авторът на романа «Знакът на четиримата»? Александър Дюма. Грешка. Артър Конан Дойл. Актрисата е изиграла ролята на Мона Грей в «Невидимия знак» е? Пас. Джесика Алба. Само 10 точки обратно в твоята банка. 10-10, дете се вика, кой ти ги дава. Готов ли си за растения? Твоята втора минутка започва сега. Какво растение отглежда малкия принц? Роза. Правилен отговор. Коя актриса е отровната Айви в Батман и Робин? Пас. От какво дърво се прави сурвачката? Трън. Правилен отговор. На какво е кацал бръмбара в едноименната песен? На трънка. Правилен отговор. Режисьор на Поляната с дивите ягоди е? Пас. Как наричаме група растения, чието части се използват като суровина в промишлеността? Промишлени растения. Грешка. Не. Технически култури се казват. Отровно растение от род картофови и българско светилище. Тату. Правилен отговор. Изсушени цветя, предназначени за изучаване. Хербарий. Правилен отговор. Кое растение лекува детски паралич? Кукич. Млад кукич. Правилен отговор. С кое име е по-известно цветето хиацинт? Пас. Коя актриса е отровната Айви в Батман и Робин? Пас. А режисьора на Поляната с дивите ягоди? Твоята минутка приключи. Три пасувани въпроса отиват пред Християн. Готов ли си? Хич. Кой е режисьор на Полянката с дивите ягоди? Нямам идея. Казва се Ингмар Бергман. С кое име е по-известно цветето хиацинт? Синчет. Зюмбюл. А коя актриса е отровната Айви в Батман и Робин?
Една прекрасна блондинка, която се казва Ума Търман. Не можа да си дръпнеш нито една точка обратно. Но ето ни вече и пред финалните спринтове. Останаха владетели и близък, среден и далечен изток. Какво избираш за себе си, Християн? Аз грешката направих миналия кръг, така че вече почти без значение. Ма владетели. За теб владетели пращаш в изтока Георги. Добре. Пожелавам ти успешен трети кръг. Мерси. Твоята последна минутка в сфера владетели започва сега, Християне. На кои племена е бил вожд Атила? Хуни. Правилен отговор. Кой владетел е Темуджин? Японски император. Грешка. Чингис Хан. Коя свободна държава анексира белгийския крал Леополд II, известен със своите зверства? Холандия. Грешка. Конго. Кой е автор на операта Мария Стюарт? Пас. Кой изиграва Хан Крум в Денят на владетелите? Пас. Как е наричан Ото фон Бисмарк? Пас. Коя владетелка, втората съпруга на Петър Велики, е родена с името Марта Скавронска? Екатерина. Правилен отговор. Кой заема престола след Хан Крум? Пас. Кой е председател на Китайската комунистическа партия до 43-та година? Мао. Правилен отговор в последната секунда. Ето го и последния въпрос от твоята сфера. Кой владетел създава първото писмено законодателство в българската държава? Хан Крум. Ето ги четирите пасувани въпроси, които отиват при Георги. Готов? Да. Всъщност и преди тези въпроси мога да те поздравя с третата ти победа. Благодаря. Кой е автор на операта Мария Стюарт? Казва се Дони Цети. Кой изигра Хан Крум в Денят на владетели? Пас. Големия Васил Михайлов. Как е наричан Ото фон Бисмарк? Железния канцлер. 10 точки обратно в твоята банка. Кой заема престола след Крум? Муртак. Още 10 точки в твоята банка. Верен отговор. 310 на 40. Да тръгваме за Близкия изток. Или по-скоро за Средния. А защо не и за Далечния? Изтокът е тънка работа. Сфера близък, среден и далечен изток. Твоята последна минутка в днешната игра започва сега. Днес с термина близък изток е обозначен географски най-близкият регион до кой континент? Европа. Правилен отговор. Как още е наричан Персийския залив? Пас. Коя е най-дългата река в Югозападна Азия? Тигър. Грешка. Ефрат. Коя е титлата на владетелят на Катар? Емир. Правилен отговор. Столицата на Оман е? Аман. Грешка. Маскат или Мускат. Знамето на Йемен е три хоризонтални линии. Червена, бяла и? Пас. С коя страна граничи Ливан на юг? Пас. Най-близката до България страна от Близкия изток е? Пас. Президент на коя страна е бил Хосни Мубарак? Египет. Правилен отговор. Най-голямото емирство в Обединените арабски емирства е? Дубай. Грешка. Абу Даби. Как още е наричан Персийския залив? Пас. Видиш ли колко умна игра? Четири пасувани въпроса отиват пред теб. Готов? Как още е наричан Персийския залив? Пас. Арабския залив. Знамето на Йемен е с три хоризонтални линии. Червена, бяла и... черна. Верен отговор, 10 точки в твоята банка. С коя страна граничи Ливан на юг? На юг. На юг. Саудитска Арабия. Грешка. Израел. А, Израел. Най-близката до България страна от Близкия изток е? Турция. 10 точки обратно в твоята банка. 310 на 30. Честита трета победа, Джоро. Браво. Феноменална игра. Християне, каква оценка даваш на играта си? Аз бях дошъл да се забавлявам, така че... Много ти благодаря, личеше ти. И както неведнъж съм казал, време да почерпиш, защото всеки играч в трети кръг вече е победител. Спращаме те с много аплодисменти, Християне. Благодаря ти, че беше при нас. И сбъдвай мечти. Благодаря. Аплодисменти за Християн. Инициативата да се запиша за участие си беше лично моя. По принцип, харесвам изключително много водещия, как води предаването. Приятно е за гледане, дава доста, но повишава общо ниво на култура на човек. Искрено препоръчвам на всички да изпитат това нещо.
И така, Жоро, как си? Прекрасно. Ти каква оценка даваш на днешната си игра? Доволен съм, не мога да кажа, че не съм доволен. Аз ти пожелавам една хубава вечер днес. Събирай групата, време е да почерпиш. Трета победа си е трета победа. А това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Ако сте дали много верни отговори пред екрана, не се колебайте, влезте в сайта на Българската национална телевизия и попълнете анкетната карта. Изпращайте и вашите въпроси, защото нашите претенденти с удоволствие ще приемат това предизвикателство. А сега останете с Посвета и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам да сте богати на верни приятели и на фантастични емоции.